Здравейте хора, пак съм аз. Забравям кога се пусна. Аз съм Стефан Иванова и днеска ще снимам клип, както обикновено ще да снимам клипове. Сега няма да ви отговарям на вашите въпроси, защото имаме работа. Първата работа е да ви покажа, че първо да ви покажа градината, защото исках да покажа нашата градина, която ние отглеждаме. Ще започнем от най-края до най-преди. Нека да почнем. Ще видим там. Хора, от края сме и има някаква котка, която спи. Сега, както исках да ви покажа градината ни. Първо да започнем от тая градина. Много и тъмно заради това нищо. Това са чушки, лути, дето няма, за жалост. Тук малини, капини, часовници, всяка различни неща. Тук чушки, дето има вече. Ето. Тук има... Чакайте, къде беше? Ето, тук има една... Да ви покажа тук има един хубавец. Домати, грозди, всяка различни неща. Лозата. Тук чушки, пер, краставици. Са защупени. Още домати. Още чушки. Оно и там са... кажете къде? Не пипер. Как беше? Зелен боб. Те да го нарече. Тук имаме друга градинка. После ще ви покажа. Тук имаме... Не знам точно как се казват. Но просто имаме тук някои растения. Вижте колко голямо листо. Примерно аз повечето неща не ги знам. Лози, бял грозди. То бял грозди. Аз. И едни хубави котенца. Те защо спинкаш при тигранка? Гледайте го как се опава. Ще дава лапа. Браво. Тук чушки, лози, цветя. Хора, искам да ви кажа само за тия цветенца. Значи, тия цветенца сутрин израстват, след това вечер се скриват. Ето както това. Тук стои нашето куче, само да го видя тук ли. Ето, не може да я видите, за съжаление. Така, тук цветя, чубрица, еди се какво. Ето. И хора, искам да ви кажа кой ми е любимото. Тия са любимите. Всеки ден изяждам по 5-6 такива шепи. То големи такива поне. Сега не се яде заради това. Други неща не се, че нямаме. Много бързо стана той криве, хора. За съжаление, има нов лак. Тук днеска ще го бъде дисана, ако исках много. Тук написах 2017. Искам да ще обратно да да, напишете в коментарите дали това е найхубаво или е това. Някакви дупки, корито. Сега трябва се клипчето да ви е харесало. Тук малко може да има още едно клипче, не се знае. Може и да няма, не знам. Чао, накратко, чао.